Това предаване ще припомня основните принципи на икономиката. Ще предупреждава до какво може да доведе тяхното пренебрегване. Ще изважда на показ основните икономически заблуди. Ще разкрива дългосрочните резултати от всяко икономическо действие или политическа програма и техните последици за цялото общество. Защото икономиката лично ни засяга. Вие гледате телевизия България ОН, и слушате радио България ОН. Аз съм Калин Манолов. Дами и господа, добър вечер. Започва предаването за макроикономика, видимо и невидимо. Темата ни днес – умира ли социалната държава? Да започнем с епикризата. На 13 април 2012 година България представи на Европейската комисия своята конвергентна програма, която обхваща периода 2012-2015 година и своята национална програма за реформи за тази година. Двете програми бяха оценени едновременно, за да бъдат отчетени взаимовръзките между тях. Ето как месец по-късно звучи тази оценка в доклада на Еврокомисията. България е изправена пред предизвикателства на пазара на труда, образованието, иновациите, бизнес средата, енергийната и ресурсна ефикасност. Процентът на хората, изложени на риск от сериозни материални лишения, България е най-високия в Европейския съюз, като възрастните хора и децата са особено засегнати. Заплатите са ниски, безработицата висока, липсват реформи в здравеопазването и образованието, лоши са оценките и за политиката по стимулиране на заетостта, инвестициите и събираемостта на приходите, които са по-ниски спрямо предишни години. Липсва прогрес при усвояването на еврофондовете. Кратката версия на тази оценка – България е страна на бедни и на грамотни. Но както наскоро беше отбелязано и в работен документ на Международния валутен фонд, основният риск за българската икономика е безработицата. В доклада на комисията се посочва, че кризата оказва значителен ефект върху нискоквалифицираните работници, които са 70% от всички безработни лица. Почти 5% от активното население на страната е дългосрочно безработно. Като цяло заетостта е намалява с 8% в периода 2008-2010 година. Броя на заетите е намалял с още 4% през миналата година и очакванията са да продължи да се свива. Делът на младите хора в България, които не са включени нито в образователната система, нито са заети, е 21,8% през 2010. По всички тези показатели България е на последно или на едно от последните места в Европейския съюз. Очевидно, пазарът на труда е ахилесовата пета на България. По този повод доклада пише, реформите в някои области, по-специално пазара на труда, образованието и енергийния сектор, показват липсата на амбиция, необходима за справяне с предизвикателствата по комплексен начин. Създаването на работни места в страната не е поставено на необходимото предно място в дневния ред на правителството. Последните данни на националната статистика потвърдиха, че 420 000 българи са извън пазара на труда. Абсолютно задължителната реформа на пазара на труда обаче е само част от една много по-голяма и по-нужна реформа, тази на социалната държава. Правителствените социални програми не само не предотвратяват спада на заетостта, но са и основна причина за чукащата на вратата неплатежоспособност. Вече няма пари, с които доскоро смятаните за неприкосновени социални програми да се поддържат. Със сигурност предстои урязването им и то няма да може да бъде компенсирано с увеличение на данъците. Очевидно, за да станат възможни някои реформи, трябва да се стигне до банкрут. Банкрутът е наказание за неразбирането, че една нация може да има само толкова благоденствие, колкото произведе, продаде и получи като дар или заем отвън. Всичко друго е преразпределение, което има граници. Преминат ли се тези граници, следва фалит. Кой фалира обаче? Капитализмът или социалната държава? Ако е второто, ще се предаде ли тя без бой? Може ли да се реформира така, че да засили конкурентоспособността на българската икономика? Може ли основният ремонт на социалната държава да се предотврати само чрез въздържане от харчове и с прекрояване на бюджета? Или на политиците ще се наложи да правят по-тежки избори от когато и да било преди? Обобщаваме всички тези съмнения във въпроса, на който търсим отговор днес. Умира ли социалната държава? Гости в студиото на Видимо и Невидимо са професор Валери Димитров, преподавател в Университета за национално и световно стопанство и Димитър Манолов, вице-президент на Конфедерацията на труда Подкрепа. Здравейте, професор Димитров.
Господин Манолов, краткият отговор на въпроса на предаването. Умира ли социалната държава, професор Димитров? Съвсем накратко, в този вид, в който тя е позната, да, тя умира. Тя агонизира и умира, защото моделът е създаден чрез, така да се каже, порочно зачатие. И мисля, че преосмислянето на този модел е едно от сериозните предизвикателства сега в момента. Очевидно е, че държава, в която с високо равнище, с висока степен на данъчно облагане, съответно на държавни разходи и на преразпределяне, без да се имат предвид суровите реалности на суровите икономически реалности, реалностите на пазара, е обречена на неуспех. И бих казал, че примерът на юг е доста очевиден. Добре, това да бъде краткия ви първи отговор. Трябва преосмисляне. Да, господин Манолов. Аз не съм професор, но моята диагноза е по-различна. Социална държава в България никога не е имало, за да умира. И трябва да се създаде, така ли? Сега дали трябва да се създаде, друг въпрос, но такова нещо като социална държава в България никога не е имало. В България има една поредица от действия или политики, или кой знае какво, които разцентроват обществото, създават такива погрешни нагласи, че в България, и между другото никой не може да отмени факта, че в България има една човешка прослойка, която лентяйства, която не се занимава с нищо, която не допринася с нищо. Вие казвате, че няма социална държава, но такава е в България, но тази по конституция. Тази прослойка ползва. В България по конституция е безплатно и здравеопазването, и образованието, но това далеч не е така. Тоест няма социална държава и затова не може не е имало. Да... Никога не няма е. Какво да умира, за да... Разбрах. Добре, нека това да са първите отговори на нашите гости в предаването днес. В самото негово начало, що е то социална държава и какви са нейните основни характеристики и съставни елементи? Понятието социална държава е използвано за първи път през 1850 година от Лоренц фон Штайн, който допълва функциите на държавата с поддържане на пълно равенство в правата на различните социални прослойки и за всяко едно лице посредством властта. Изобретяването на самата концепция обаче е дело на пруския канцлер Ото фон Бисмарк, основоположник на държавния социализъм през 19 век. Чрез социалната държава Бисмарк тушира претенциите на профсъюзите и радикалните социалисти и комунисти към управлението и властта. През 1871 година новообразуваната Германска империя въвежда държавното обществено осигуряване срещу трудови злополуки. През 1880 година общественото финансиране на здравеопазването, а през 1883 обезщетение за и при болест. Общественото осигуряване срещу злополука се въвежда последователно и в други страни. В Австрия през 1887, във Франция през 1898, в Норвегия през 1894, Нова Зеландия през 1900-та, Швеция 1901, а за здравното осигуряване в Австрия през 1888 година, в Швеция 1891, Норвегия 1909. През 1935 година Рузвелт слага началото на задължителното обществено осигуряване в Америка и света. В своя представляван днес най-вече от Франция и Германия и налаган от тях на Европейския съюз вариант, социалната държава е данъчно осигуряване на здравеопазване, защита от безработица, доход по време на старост, помощи за бедните, дълги отпуски и кратко работно време. Привържениците на социалната държава най-често я дефинират така. Социалната държава е обществен механизъм за преразпределение на обществените блага в съответствие с принципа на социалната справедливост в обществен интерес. Общественият интерес или общото благо, обаче, е неопределена и неопределима концепция, защото понятия като благо и полза се отнасят само до отделен жив организъм. Освен ако общо благо не се разглежда буквално, но тогава означава сума от благото за всеки отделен човек, включен в цялото. Общото благо означава благото на мнозинството, а индивидуалното благо се смята за негова възможна, но не задължителна последица. Тогава обаче стигаме до абсурда на бившите комунистически страни, привидно посветени на общото благо, където с изключение на комунистическата номенклатура, три и повече поколения преживяха в абсолютна или относителна бедност.
На практика социалната държава е политико-икономически мишмаш от големи социални разходи, държавни протекции и регулиран капитализъм. Тя не може да оцелее в сегашния си вид, най-малкото защото непосилните социални разходи са основна причина за отслабените западни финанси. През 2010 година Франция похарчи 30% от националния икономически продукт за социални услуги, срещу 21% през 1980 година. За същия период от време публичните разходи за социални програми в Америка са нараснали от 13% до около 20% от брутния вътрешен продукт. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, ИСР, изчислява, че до 2050 година държавните разходи за трите услуги, които най-пряко засягат застаряващото население, социалният патронаж, пенсиите и здравеопазването, ще стигнат 26% от брутния вътрешен продукт, сравнени с миналогодишните 23%. Прибавете уялата се национална и евробюрокрация, неразумните данъчни политики, военните авантюри, спасяванията на банки и фирми, твърде големи за да фалират, и ще получите пълния списък на причини, довели до кризата. Реформата на социалната държава стана неразделна част от изхода от нея. Вие сте с предаването Видим и невидим. Аз съм Калим Манолов. С гостите ни днес професор Валери Димитров и Димитър Манолов. Обсъждаме здравето на социалната държава. Започваме с вас, професор Димитров. Вашата лична собствена диагноза. Мисля, че след военната така, социална държава или държавата на благосъстоянието във вида, в който беше познат в, така, в Западна Европа, умира в този вид. Значи, аз съм съгласен с господин Манолов. Не говорим за българската социална държава, говорим за този модел, който беше така и като мираж и пред българското общество по времето на тоталитарната политическа система. Смяташе се, че това наистина е общество на благоденствието. Какво се оказа обаче? Този модел очевидно е нежизнеспособен, особено в дългосрочен план. И за мен е моето лично мнение, че финансово-икономическата криза, която избухна сега преди няколко години, очевидно е симптом за кризата на този модел. И тук няма какво да се лъжеме. За кризата има множество интерпретации, включително се говорят и много неистини и лъжи. Но тези за, бих казал, за видите ли, че кризата е предизвикана от точността на финансовия капитал и тям подобни тези, за мен не е истина, защото на практика кризата тръгна от социалистическите практики, в налагани от американската държава и от американското правителство. И, например, бих казал гротескната теза за дом за всеки американец. Да, американската мечта. Американската мечта, видите ли, с цената на огромни правителствени разходи и с нарушаването на всякакви правила за разумно банкерство и всякакви икономически принципи и правила, всъщност това предизвика. Това беше основният фактор за кризата. Но така или иначе, социалната държава в този вид, с големи равнища на разпределение на брутния вътрешен продукт, с високи равнища на данъчно облагане и с високи равнища на държавни разходи за поддържане на определени социални програми, не е жизнеспособен. Между 25-30% да. В най-развитите европейски страни. Нека да го кажа, тук има един много интересен пример. Този модел на скандинавска социална държава, който се налага в общества с висока степен на етническа и културна хомогенност и с силни традиции на солидарност, той е успешен, но не е експортируем в други общества. Но този модел в дългосрочен план, множество икономисти отбелязват неговата нежизнеспособност и затова през 80-те и 90-те години там започват определени реформи, корекции на този модел, намаляване на данъчното бреме, намаляване на държавните разходи, пенсионна реформа сериозна с висока пенсионна възраст. И нещо интересно, данъчната система, данъчното облагане е двупластово, така да се каже, в тези държави. То насърчава по всякакъв начин натрупването на капитал. Това доста противоречи на всеобщото схващане, да, че поне половината доход се отнема като данък. Книгата, която може да почерпите тази информация, на един си изключително сериозен икономист Вито Танци, който е работил дълги години в Международния валутен фонд, има огромна международна практика, тя се нарича правителство срещу пазара.
Там подробно се описва този модел и се посочва, че практически скандинавските данъчни системи в последния вариант насърчават натрупването на капитала и неговото инвестиране. Тоест, данъчното облагане е много ниско, ако инвестираш. И за потребление обаче то е високо. Да. Когато потребяваш е високо. Добре, че така описвате този скандинавски модел, тъй като ние по-нататък ще ви предложа да акцентираме върху пазара на труда по такъв скандинавски, датски по-специално. Тук, разбира се, господин Манолов е доста по-наясно от мен поне. Защо се налага според историята, не само според вас, тази реформа на скандинавския социален модел преди 30 години? Защото те са видели, че те са видели за пукнатините в този модел и са оценили, че дългосрочен план високите равнища на разходи и на данъчно облагане ще генерират не само те, генерират култура на зависимост и култура на паразитизъм. И всички тези проблеми на социалната държава, така да се каже, формирането на цели групи от населението, които разчитат изцяло на държавна издръжка, своеобразен паразитизъм и в същото време формирането на специални групи от интереси на социални така раздавачи. Тези опасности предотвратени ли с тази справедливост реформа? До голяма степен, защото скандинавските държави, говоря за Финландия, Швеция, Дания, Норвегия, макар че Норвегия е по-специален случай поради нейните петролни залежи, насочват своите много фокусират своите разходи и своите политики в областта на изследователската и развойната дейност, в областта на обучението и квалификация и преквалификация на работещите. Тоест, пазара на труда е сравнително гъвкав, но доколкото знам, там всеки работещ, който е уволнен, който така или иначе получава възможност да се преквалифицира. Да. И да си намери работа. Защото и самата трудова етика в тези общества е такава, че там на хората, които не работят, се гледа с лошо око. Да. И по принцип те, но това разбира се е индивидуален, бих казал, индивидуална особеност на тези общества. Добре, Франция и Германия как го правят? Там е по-различно. Според мен, именно там в южните... Защото това е модела на цяла Европа за момент. В южноевропейските общества този модел се проваля. Според мен и поради ред културни особености, този модел се проваля именно защото там именно се сформира последните така, години, особено показаха недостатъците на този модел, тази култура на подаянието, на паразитизма, когато цели огромни групи хора разчитаха на държавни подаяния. Добре, България е нов член. Аз не знам дали има социална държава сега, господин Манолов, ще се доаргументира, но ние 50 години бяхме социалистическа, т.е. социална на квадрат, както се казва. И този наш опит за такъв тип държава се провали с гръмитясък на само България. Сега ние почваме ли да градим нещо друго, малко по-демократично, но в същата посока през последните 20 години и няколко и сега особено през последните 5, откакто сме в Европейския съюз? Мисля, че България е на кръстопът. България няма културните и етническите особености на скандинавските общества, затова наистина този модел е неприложим в чистия му вид, такава на социална държава в скандинавските държави. Тук ние сме изправени пред сериозни предизвикателства. Тук по-скоро аз виждам рисковете от това, че тук културата на паразитизма, характерна за южните общества, културата на паразитизма и на подаянието, т.е. да разчиташ изцяло на държавата за издръжка и с свързаните с това култура на преразпределението, когато овластените лица в държавата като раздавачи на социална справедливост очевидно се опитват да засилят своето влияние и своята власт и да за разпределянето на максимално повече финансов паричен ресурс, което е свързано с огромния риск от корупция. Ето тези проблеми, които се проявяват в южните общества, не са така, се проявяват при нас. Разбира се, аз съм съгласен с господин Манолов. Ние не сме типична държава на социалното благоденствие. Но се опитваме да стане. Не, не бих казал. Ние сме на кръстопът. Добре. Нека да кажа. Това е, ние сме на кой точно кръстопът сме, господин Манолов? Аз ще се опитам да продължа в тази посока, в която говори професорът, тръгвайки от скандинавските страни, спускайки се на юг. Той е прав. Другият въпрос е, че цяла Европа, ако скандинавските страни се затичат назад, цяла Европа да тича напред, години наред не може да се изравни с тях. Тоест, всякакви паралели рискуват да ни доведат до неверни изводи. Но големият проблем, според мен, е с риск някой да не ме хареса заради това, което ще кажа,
е, че европейските общества се промениха културно и етнически. И тази прослойка на хора... И тази прослойка на хора, разчитащи, че ще легнат на гърба на държавата и ще паразитират, тя дойде отвънка. И ако този проблем се отвори в Германия, той се отвори в последните години, когато този процес именно се изобличи. Ма не е ли обратното? Всъщност съществуващите социални програми привлякоха тези хора? Не. Тези потоци чисто организационно се движат от юга към север. Те оттам идват. Съмнение. И първо спират надолу и после качват нагоре. Въпросът е къде ще стигнат. Да, точно така. И защо остават тук, където остават? Защо остават в Европейския съюз? Професор преди малко ви каза. Онези общества в онзи си вид, те не толерираха хората, които не желаят да работят. На тях се гледаше с лошо око. Изведнъж се появяват компактни групи от такива хора, нали, срещу които не можеш да намериш ефикасно противодействие. А ние в България си ги имаме, мисля, че от 9-10 век, тия хора. Нали? И новите не ни правят впечатление. Имаме към тях някакъв друг тип отношение. Нали, нашето общество, дали правилно не се отнася по някакъв определен начин към тях, но нашето общество също не е хомогенно и то заради това страда. И ние заради това в България първо не може да станем истинска социална държава, второ с проблема, който в България съществува, се работи, ако въобще се работи на парче, защото всъщност с него се спекулира, този въпрос се експлоатира и ние правим накрая свинско със зеле. Ние изчисляваме държавата като нещо хомогенно, а то не е. Ако ние видим къде отиват помощите в България, тези неща, срещу които вие заради убежденията сте против, аз пък, въпреки че имам доста различни от вашето убеждение, съм също против. Защото тези неща развръщават обществото е. Като цяло. Ами защо продължаваме да ги даваме тогава? Не ме питайте мене, защото аз не се явявам на избори. Не, за мен никой не гласува. На избори, но вие защитавате много голяма част от тези опозиционни групи по отношение на тяхното право на труд. Аз ако ги защитах, щях да говоря други неща. Но тези, които се трудят, които се образоват, които допринасят за общественото развитие и за своето лично, те са винаги добре дошли навсякъде. Добре, казвате, нямаме истинска. Каква е истинската социална държава? Гледахме тук във вашия анонс. Гледахме във вашия анонс неща, които не в огромната, те са изцяло верни. Други въпроси как могат да бъдат интерпретирани. Една държава, в която обществото целокупно се грижи за собственото си благоденствие групово, като че ли може да бъде наречена социална държава, защото, например, днес никой не се смущава от това, че по целия свят хората работят по 8 часа на ден. И нещо, което при 50 години или малко повече от 50, преди 100 години не е било така. Нали? Днес се счита за нормално хората да работят в едни нормални условия на труд, да намрът на работните си места и никой не го намира за ненормално. 35 часа нека си е прекалено, не мислите? Нека да не ги броим 35 или 40. Сигурно е неподходящо 35. Ако питате то, който го въвел, то ще ви доведе ред аргументи. България е една от страните с най-голямо работно време. Нали? Но нека да не влизаме в тия детайли. Ние се опитаме да хванем целия процес като такъв, как изглежда той. Нали? Тук се спомена за Ото фон Бисмарк, който е въвел на времето, е направил някакви стъпки, въвел е пенсионно осигуряване и така нататък. Но видяхте защо? Защото другата страна са стояли хора с дървета. Ние днес си казваме, добре, 21 век сме, няма дървета. Света вече не е такъв, няма кой да излезе с дървета по улиците. Това е малко спорно дали стояли хора с дървета. Той по-скоро обслужва интересите на пруската монархия. По-категорично. Срещу социалисти. Днеска обаче, понеже няма хора с дървета или тези, които ходят по улиците, никой не им обръща внимание, се появиха ни симпатии, които през компютрите са готови да обърнат света. Ласал, например, колаборационира с Бисмарк, чисто исторически, но това е истина друга тема. Вижте, трябва да бъде намерен. Баланса на обществената поносимост. Защото, как да кажа, този, който няма, не се чувства много добре по отношение на някой, който има. Друг е въпросът, това справедливо или не. Това е съвсем друг въпрос. Друг е въпросът, защо няма? И къде минава границата на тази справедливост и защо няма? Абсолютно съм съгласен. Обаче, когато тези, които нямат, станат една голяма критична маса, независимо дали са прави или не, те ще поискат нещо да направят срещу тези, които имат. Тоест купуваме социален мир по този начин. Умното обществено поведение е да намериш този приемлив баланс. Тогава, когато тези отдолу няма да скочите, няма да стигнем до идиотщината на Лени, нали?
низините не искат, върховете не могат. Всички наши участници в предаването изразяват личните си мнения, но вие все пак сте синдикалист от много години. Каква в представата на един синдикат е разумната, добре обмислената, добре структурираната социална държава? Е, тогава трябва да ви разкажа цялата програма на подкрепа, едно по едно. Е, не, кратката версия дайте. Не, няма кратка версия. Аз в голямата си част споменах какво. Значи става дума за едно справедливо и нормално заплащане според това, което човек си е заслужил и изработил, едни нормални условия на труд, едно нормално здравеопазване, нормално образование и една справедлива и честна пенсионна система. Трябва да обяснявате нормално във всеки от тия случаи. Затова ви казах, че трябва да ви разкажа. Добре, ще продължим малко по-подробно нататък в предаването, а сега преди прекия диалог между нашите гости, професор Валери Димитров и Димитър Манолов, да чуем гледната точка на Краси Мирлаков. Здравей, Краси. Здравей, Калине. Аз ще започна директно с отговора на въпроса, който обсъждате. Според мен социалната държава не умира и няма начин да умре. Нещо повече, днес няма нормална държава без социални функции. В този смисъл, през последните, би трябвало да се погледнем по-широко, последните 50 или 100 години, социалната държава наистина завоюва нови и нови територии и днес има неща, които се приемат за неизменна даденост, това за което и господин Манолов говори. Всички неща, които са с чисто социално измерение и без които никой вече не си представя една държава и едно съвременно развито общество, да спомена само преразпределителните функции на държавата. Осигуряването на децата и учащите, платения отпуск, отпуска за майчинство, детски и социални надбавки, средства за хора в неравностойно получение, социални пенсии, стипендии и други и други. Може да има недоволни, че тези плащания са ниски или пък може да има недоволни, че плащанията са незаслужено високи, но тя ги има и държавата определено ги прави, има свои социални функции, които във времето неизменно се засилват с нарастване на държавното богатство и това е нормално според мен. В този смисъл няма място за съмнение, че социалната държава не само не умира, но и завоюва нови територии. А това кой какво разбира под социална държава е друга тема и друг спор. Просто вижте извървения път в Европа в тази област. Примерно, както казах, през последните 50 или 100 години. И тук идваме вече до по-важния според мен въпрос. Доколко социална да бъде социалната държава? Какъв да е обема на преразпределителните й дейности? Какъв да бъде данъчния модел, регионалната политика? Каква да е пенсионната система? Доколко всеобхватно да бъде здравното осигуряване? Какъв да бъде обема на платени отпуски или на отпуска за майчинство? Как да се стимулират културата или науката? Какви стипендии да се дават на ученици, на студенти, на спортисти или дори на политически партии? При всички тези въпроси не става въпрос дали всички тези дейности да се финансират или подпомагат от държавата, а с колко и при какви условия. Днешният свят е доста пъстър при даване на отговор на тези въпроси. Има различни примери, различни подходи, но никой не поставя под съмнение нуждата от социалната дейност на държавата. Нещо повече, този подход вече се приема и на фирмено равнище, например. И корпорации, така наречената корпоративна социална политика, набира все по-голяма скорост. Много фирми имат такива отдели и това може да се види и в много осъществявани от чужди и български фирми проекти и у нас, в България. Подобен подход може да се види дори и на наддържавна политика и форма, например в Европейския съюз, където се отделят значими средства по така наречените кохезионни фондове, регионални програми и прочие, с които се цели да се намалят разликите в степента на развитие на отделните страни в Съюза. Искаме или не, признаваме или не, колкото по-развито е едно общество, толкова повече социални функции изпълнява държавата. Така че не, социалната държава не само, че не изчезва, но има все по-значима роля в бъдеще. Гледате и слушате предаването за макроикономика видимо и невидимо. Аз съм Калин Манолов. Наши гости днес са професор Валери Димитров и Димитър Манолов. Темата «Умира ли социалната държава?» Широка палитра от отговори. Професор Димитров, вие казвате «Да, умира». Красимир Лаков – не умира, даже трябва да се засилва при определени условия, които сега ще коментираме. Димитър Манолов казва «Изобщо не се е раждала». В България. В България. Никога не има. Добре. Кое от всичко това, което като мнение споделихме, обективно вярно, поне в по-голямата си част? Аз само искам да уточня, че казах, че умира този модел след военна социална държава, която държава на всеобщото благосъстояние, когато се смяташе, че държавата може да прави неограничени разходи, да разпределя огромна част от брутния вътрешен продукт
и практически да осигурява богатството и щастието на огромен брой хора. Тоест този вариант на социална държава, който е практически социализъм. Той е нежизнеспособен, да. Категорично искам да го кажа. И бих казал, че например за мен е необяснимо наистина претенциите във Франция за поддържането на този модел при положение, че се работи толкова малко във Франция. Дори като часове. В седмицата там е 36 часа. Те имат една натрупана база, да. Богатство, бих казал. Това човека, обаче които... означава, че натрупаният капитал постепенно се ерозира и се изяжда и в дългосрочен план този модел държава е нежизнеспособен. Така или иначе, разбира се, категорично не бива да се отричат социалните функции на държавата. Нека пак да се върне на скандинавския модел. Там е много интересно, защото тези общества, в които има много силен дух на солидарност на местната общност, малката общност, там, например, огромна част от социалните придобивки се разпределят децентрализирано, не от някакъв централизиран, по централизиран начин от някаква анонимна централна власт, която оказва благодеяние, а те се разпределят дори не толкова като пари, а като конкретни услуги, публични услуги на населението. При това, обърнете внимание, в скандинавските държави това са висококачествени услуги. Там наистина равнището на корупция е много ниско. Публичните услуги са висококачествени. А хората, които плащат данъци, са убедени, че те плащат данъци и това е залог за добро качество на публичните услуги. И получават нещо срещу тях. И получават нещо срещу това. Но това са общества, изградени на висока степен, на основата на висока степен на обществено доверие. При нас го няма това. Защо страни, за съжаление? Нека да продължим, защото това е много важна мисъл на професора. И това е ясна тенденция. Много пъти е ставало дума, защо в България не се случва децентрализацията на властта, нали? А тя не се случва по тази причина, защото централната власт желая да управлява публичните ресурси, публичните средства, според мен, мога да го кажа, заради корупция. Аз съм сигурен, че всяка централна власт го желая, но не всяко общество го позволява. Вижте, от чисто технологична гледна точка е много по-удобно властта да бъде децентрализирана и да бъдат разсредоточени правомощия. От технологична гледна точка, от гледна точка на управление на упражняване на властта е по-удобно. Само че в корумпираните общества тая централизация е голяма. Професорът вероятно ще потвърди, той е един емпиричен извод такъв направен, че държавите, в които огромен процент от населението е групирано около столицата, са държави с висока степен на корупция. Тоест народа се съсредоточава около централната власт, където се случват разни неща. Но централизацията и корупцията не са толкова пряко свързани, според мен, поне в тази връзка, която вие правите, защото най-централизираният модел на управление, който се налага и върху целия Европейски съюз, е този на Франция. Значи не можем да кажем, че там е най-корумпираното общество. Не съм сигурен, че този извод е верен. В много голяма степен всъщност визията за сегашна Европа. Не съм сигурен, защото там регионите са оправомощени във Франция, те взимат решения. Социалистическа визия на Франция. Не съм съгласен. Не. Това, че във Франция левите спечелиха властта, е друг въпрос. Между другото, един от проблемите, заради които в България този дебат е изолиран и той не може да се състои, е, че в България лявото няма политическо представителство, колкото и парадоксално това да ви прозвучи на пръв поглед. Сега ще кажа, че БСП е дясна партия. Естествено, най-дясната. Най-дясната. Добре. В сравнение с БСП, в някои десни партии, като СДС, са пълен пролетариат. Значи, вижте, показателя богати хора в ръководството или членската маса на една партия. Вижте каква е политическата им практика. Оставете празнодумството, което се случва тогава, когато са в опозиция. Но да оставим БСП на страни, да не се занимаваме непременно с нея. Но един от проблемите на политическия модел е, че в България няма автентично ляво. Тоест дебата няма къде се състои. Добре, синдикатите къде са? Не, ние не се занимаваме с политика. Ние може с вас да си бъбрим тук на спокойствие, но ние не се явяваме на избори. Ние може да казваме какво си мислим, но в крайна сметка някой взима решение. А политическият дебат се случва в Народното събрание. Където това нещо. А в България няма как да се случи. Няма автентична лява партия, пак казвам, колкото и парадоксално да звучи това на пръв поглед. Добре, защо тогава се разширява непрекъснато гамата от социални дейности на държавата? Ние сме съгласни всички, включително и аз, че има неща, които не могат да не се правят, но се отива, как стига се до абсурд, до извратеност в някакъв смисъл и в някаква степен. Точно за това говорим. Аз мисля, че има натиск по две линии. Значи, това е натиска на тези слоеве, групите за натиск, представители на тези слоеве, които искат все повече държавата да им дава.
това е натиска на зависимите от държавните подаяния. Или да не им взима, защото едно и също да реши упростиш данъците, сметките за ток, за парно и така. Второто, което е, че политиците и вижте бюрократи, вижте администратори, поначало са заинтересовани от това да разпределят повече публичен ресурс. А това означава повече данъци и повече разходи. И то този публичен ресурс означава да печелиш влияние, именно чрез неговото изразходване. Затова струва ми се, че наистина лекарството е, наистина скандинавското лекарство е добро, не знам доколко то би проработило при нас, но децентрализацията на модела, там където публичната услуга е видима, очевидна и всеки човек може да види връзката между данъка, който плаща и това, което получава насреща. Защото това, тази връзка се губи, разбира се. Но мисълта ми е, и още нещо искам да кажа, този вид социална държава, така както се разбира, с високо равнище на облагане и високо равнище на разходи, означава потискане на предприемаческата енергия. Значи богатството се създава от предприемачите, заедно с работещите в частния сектор. Именно оказва се, пак се връщам на скандинавския модел, тези реформи, които те правят, са насочени към това да отключат предприемаческата енергия, т.е. да се премахнат максимално пречките пред бизнеса, т.е. да се намали облагането на бизнеса, за да може там да се генерира богатство. Значи, след малко ще говорим за гъвкия пазар на труда по скандинавски. Нека да погледнем България през тази перспектива. Примерът на скандинавските държави е много, много интересен и противоречив. Да погледнем България през тази перспектива. Значи в България всеки с лекота може да докаже, че пазарна икономика няма. Ако мъничко се позарови. В България за предприемачество в чистия вид и дума не може да става. В България никой не може да се занимава с предприемачество, ако не е партийно покровителстван, ако не се занимава с монополна дейност, ако не се занимава с нещо, което е задължително и ако не се занимава с обществени поръчки. Горе-долу... Тоест не може да бъде успешен предприемач, името преди, иначе може да опита. Другите... администрацията ги мачка като башибузук. Които вижте, се опитват да мръднат малко... мъничко, администрацията ги мачка като башибузук. Така е, прав сте. Но ние малко теоретично говорим за социална държава и дали има или няма България, но истината е, че дори за България, в какъвто и вид да съществува, тя товари прекалено много бюджета. И не е възможно с сегашните... България страна са едни от най-низките нива на данъци и осигурителни вноски. Това не е вярно. Това не е вярно. Едни от най-низките нива, абсолютно вярно. Да, данък печалба, разбира се, 10%. В България има регресивно изземване на доход. Една от малкото държави. Припомняме, защото осигурителни вноски над максималния праг, мисля, че от 2400 лева не се дължат. Тоест, колкото получаваш над 2400 лева, толкова като процент по-малко плащаш. А освен това, данъка върху оборот... Не са 32%, разбира се, осигурителните вноски. Данъка върху оборота... 7%, работодателя са около 9%, което изобщо не е 30%. А това, че държавата доплаща, е сбъркана история заради така, именно тези ниски нива на осигурителни вноски. Най-големият проблем, за който може би ще направим увод, защото почнем да си говорим за пазара на труда, че в България активното население е категорично малко като брой и лошо като съотношение. Например, по отношение на пенсиите, най-важният показател, който се нарича коефициент на зависимост или преведено на човешки език, колко работещи издържат един пенсионер, всъщност обратното, колко пенсионери са на гърба на един работещ. Тук до възрастта за пенсионери. В България 0,86, а в Белгия, която се оплаква и от 30 години има сребърен фонд, е 0,25. И стигаме до възрастта за пенсионери. В Белгия 4 човека издържат един пенсионер, 4 работещи, а в България са 1 на 1. Профсъюзите категорично отричат да бъде повишена, а пък чуваме, че сега в Скандинавия наистина 67 години, нещо, което само, в България ще стигне. Само, че те живеят до 90. Значи, въвеждането на обективна връзка между продължителността на живота и пенсиите принципно е вярна. Сега за пазара на труда, само това, което исках да ви кажа, докато ви развивахте теста, и че данъка върху оборота в българския бизнес понякога стига 100%. Без да има никакви ставки. Само по веригата на един нормален бизнес, при правенето и при всички тези неща, които трябва да проявлява като административни пречки, да плащат държавни такси и така, почти не остава печалба. Но сега да видим кои са начините за изграждане на гъвкав пазар на труда.
Гъвкавост и сигурност на пазара на труда е нов политически подход, който се стреми да комбинира гъвкавостта на пазарите на труда за работодателите и сигурността на заетостта на наетите лица, се казва в доклад от 2009 година на Европейската фондация за подобряване на условията на живот и труд. Често цитирания датски модел на гъвкавост и сигурност обединява ниска степен на правна защита на заетостта с защита на дохода на безработните лица и високи разходи за активни политики на пазара на труда. Бързо застаряващите общества в развитите страни и участието на все повече жени в работната сила оказва натиск за адаптация на социалните и икономически системи в Западна Европа и САЩ. По принцип, европейският социален модел се основава на идеята, че страните компенсират загубата или намаляването на спечеления доход в случай на настъпване на рискови събития – безработица, болест, напредваща възраст, майчинство, инвалидност, смърт или медицински или семейни разноски. Повечето страни имат също и механизми за подпомагане на неспособните да осигурят собствената си прехрана. Основният въпрос, на който трябва да се потърси отговор при опит да се създаде гъвкав пазар на труда е, чия е основната отговорност? На работодателите? На държавата? На комбинация от двете страни заедно с социалните партньори? Напоследък в Европейския съюз се залагат на комбинирания подход, водени от разбирането, че много от решенията, свързани с подобряване на гъвкавостта и сигурността на работното място, са на ниво бизнес или отрасъл и зависят до голяма степен от доброто сътрудничество между двете страни. Въпросът на съчетаване на гъвкавост и сигурност досега е бил повдиган главно от работодателите, но в някои страни, например Дания, социалните партньори подкрепиха нуждата от такова съчетаване, считайки, че то има положително въздействие върху цялостната заетост. Няма обаче универсален подход. Известната и в България датска формула гласи създаване на гъвкавост на цялата работна сила. Това става чрез нови начини на организация на работата или чрез по-различни или гъвкави договорености за работно време. В същото време те се допълват с някаква форма на сигурност на заетостта. В резултат 25% от датските работници си сменят работата всяка година. Това е приемливо компромисно решение, докато има доверие в намирането на друга подобна работа в разумен срок, което пък е възможно благодарение на общите икономически резултати на държавата и на активните политики на датския пазар на труда, включително щедрите помощи за безработица. Датската система съчетава сравнително слабо законодателство за защита на заетостта с високо ниво на помощи за безработица, които се плащат от правителството и много активни политики на пазара на труда. Да защитим работниците, а не работните места, е опростеното послание на философията зад този модел. Реформите в Австрия също се съсредоточават върху този елемент, чрез създаване на фонд за изплащане на обезщетения при прекратяване на договори, които са прехвърляеми, а не са обвързани само с един работодател. Възможен подход е и нормализирането на правата на работниците с срочни, временни и договори на непълен работен ден, като се запазва гъвкавостта на тези договори. Нидерландската система, която предоставя повече права на социалната защита на работещите на непълен работен ден и на тези с непостоянни договори и подобрява техните права – социална сигурност, пенсия, за да достигнат нива, сравними с тези на техните колеги на постоянни договори на пазара на труда, се базира на тази идея. При всеки подход обаче трябва да се имат предвид традициите на съответния пазар на труда, както и възможностите на страните да генерират ресурси за плащане на избраните решения. Система, въведена в една страна, не може лесно да се прехвърли в друга държава членка, тъй като политиките са изградени в специфична национална среда. Потенциалните реформи трябва да вземат предвид различните нива на прилагане – работник, домакинство, фирма, сектор, страна и тяхното взаимодействие. Продължава разговора ни за здравословното състояние на социалната държава. Ето този пример за гъвкавия пазар на труда, за който споменахме, че ще обсъждаме малко по... Не можете обаче да дадете втори пример. За? Извън Дания за гъвкава сигурност. Това е... Тоест, това е неповторимо наистина. Това е всеобщ проблем. Вижте, значи... По тази тема Международната организация на труда говори от средата на 90-те години, и се правят какви ли не програми, какви ли не приказки, какви ли не пари се похарчат, за какви ли не семинари. Но това нещо се случи единствено в Дания. Аз не знам, за съжаление, защо се втори пример няма. Не знам защо се противопоставят гъвкаво и сигурност, така като се противопоставят бюджетни ограничения и растеж. Горе-долу по същата логика. Има възможност те да се съчетават в един оптимален вариант. Не само в Дания. Но да чуем и професор Димитров. Това съчетание възможно ли е във всяка една страна по различен начин?
Гъвкавия пазар на труда, т.е. свободата да освобождаваш и да наемаш работници, които са ти необходими за бизнес, е свързана най-вече, разбира се, и с това, че на пазара на труда се предлагат квалифицирани работници. И доколкото знам, в скандинавските държави се огромни усилия се полагат за квалификация и преквалификация на освободените работници. Т.е. те веднага са готови след сравнително кратък период от време, те не излизат от пазара на труда. Те са готови с нова квалификация, но това очевидно е за следваща работа. Но това очевидно, че са определени нагласи в програма. Това е във функции и от предприемачеството, нали? Да, разбира се. Когато някой е създал съответните работни места. Не само курсове в съответните фирми, става дума и за грижи, които са... А в икономика като нашата, с нейната структура, с нейното качество, с нейната технологична екипировка, защото вие казвате едната част от гъвкавостта, лесно наемане и освобождаване. Ама и другата част, която е на работника, също съществува, нали? Срещу ти си уволнен, аз мога да кажа, аз напускам. Довиждане. И че кой не може да напусне едномесечно произвестие, всеки може да напусне. Еми той с едномесечно произвестие се уволнява работника. А, не, така. Как да не? Значи в кодекса на труда, господин Манолов, има около 40 възможности за прекратяване за уволнение на работник. Има изследване на международната международната организация на труда за гъвкавостта на законодателството на отделните държави. В Европейския съюз по-гъвкаво е законодателство, как гъвкаво, каквото и аз не харесвам тази дума, но поне тя се ползва като жаргон. По-гъвкаво е само в Полша. От всички страни в Европейския съюз, веднага след това е България. По отношение на възможността ни работник да бъде уволнен. Кажете, как гледате на идеята? Това е международната организация на труда, не съм го измислил аз. Как гледате на идеята да се премахне минималната работна заплата в България? Това, между другото, ни ги препоръчва. За какво трябва да я премахне минималната? А защо трябва да се за да работи някой за под 290 лева и да развиваме държавата? Това или ли искаме? Да му попречите да работи за толкова, колкото би той му платил. Може би той би искал да работи. Може да струва труда му 240 лева. Този, който създава работни места, трябва да калкулира и това, иначе да нека ходите... да видим, между другото, схемата. Не, няма да я видим схемата, защото тя е невярна. Заплата, тази схема да е невярна. Невярна е. Кажете, тази... кое е невярното? Нека сега невярна, да кажа. Невярна е, защото или е полуневярна. Чакаме да дотолкова... видим. Да. Нека да я видим. Не, продължете си. Дотолкова, вие сега ще ни покажете картата, къде няма минимална работна заплата. Между Скандинавия и Италия няма. Запетайка. Тъмно сиво. Запетайка. Определено е с правителствен акт. Тази запетайка е много важна. Минималната работна заплата се определя в споразумение между синдикалните работодателски организации. Ето, между Скандинавия и Италия няма минимална работа. Аз я знам тази карта. Така, има споразумения, които имат силата на закон обаче. Закона казва, споразумеят ли синдикатите и работодателите за минималната работна заплата, тя има законна сила. Нали знаете, че България много се влияе от германската политика, а там първо няма минимална работна заплата. Там има тарифни споразумения между синдикатите и работодателите. Второ, в плана от 6 точки, който в края на май немското правителство така предостави като контрапункт общо взето на френските планове, има определяне на мерки, свързани с постигане на по-гъвкав пазар на труда. Едно от нещата... Ами, 6-те точки, план от 6-те точки на Меркел беше публикуван в Шпигел на 24-5 май, например. Така, беше и в преразказан и в българските вестници. Сигурно. Така. И български вестници отбягам да чета, поддържам мозъчна хигиена. Е, тогава четете бюлетина на подкрепа в такъв случай, защото там вероятно би трябвало да го пише това. И какво? За какво става дума? Значи, че с минималната работна заплата са свързани страшно много плащания, които най-вече тежат на бюджета. Голяма част от тях вече не са. Огромна част от тях вече не са. Таксата за лекарски преглед, цената за престой в болница, за съжаление, субсидиите останаха. На партиите, 5% от минималната работна заплата, обезщетенията за отглеждане на дете, помощите за майките студентки, стипендиите за здоровите деца. Бяха в пъти повече. Може да са били в пъти повече, но са в момента също свързани с минималната работна заплата. Прегледа на всичките тези механизми, разни плащания, свързани с минималната работна заплата, остави само... Вероятно, това са всичките, които са останали. Не са. Вероятно, това са всичките. Заплатите на депутатите на мислите също са... Те са във функция от средната работна заплата. Да, средната работна заплата също така. Те са във функция от средната. Само техните са във функция от средната. Да, функция от средната, но те е доста свързана с минималната. Никак не е свързана даже. Да не спориме на тази. Те три пъти или четири пъти минималната, да речем. Не е така. Професор Димитров, вашето мнение. Ами аз
Съм категоричен, че минималната работна заплата е ограничение за пазара на труда, защото на практика нискоквалифицираните и слабопроизводителни работници на практика ги изхвърля минималната работна заплата от пазара на труда. И да се квалифицират. Да, така е. Но те, за да се квалифицират... Където се случват тези неща. Да, има един период, в който те биха били съгласни да работят за по-ниско възнаграждение с оглед да, и да... По-добре малко. Не, това е лупенизация, пролетаризация на обществото, от което мисля, че никой няма интерес. Интерес имаме всички да има такива работни места, които да осигуряват относително прилично съществуване, защото когато прага на бедност е 300 лева и ние отидем да работим за 240 лева, това е стъпка към лумпенизация. А когато не получавате една стотинка, да, но... това е път към лумпенизация. А съпоставянето на тези 240 лева с нула? Да, но... В кой смисъл с нула? Затова има социални програми. Не. Значи ние трябва да приемем това. Ние трябва да приемем това, че в нашето общество е нормално да има хора, които са необразовани, неквалифицирани и не знам си какви. Временно. И трябва, обаче, временно. Защото и трябва да отидат някъде да работят за нещо си. Да. Не, няма временно. Временно ли си социалните системи или работиш като човек? Не. Господин, по средата няма нищо. Господин Манолов, може да започнеш и с 240 лева. След 5 години няма да си на този хал. Не ще можеш. Да, с защото... 240 лева ти ще оскотеш. Защото с 240 лева не можеш да се нахраниш. А без тях? С 240 лева не можеш да се облечеш. Затова още преди да си почнал да се занимаваш с каквото тях? И да било, трябва да знаеш, че трябва да направиш с живота си нещо така, че да не стигаш до 240 лева, а да речем 2400. Няколко стотин хиляди души в България не желаят да направят нищо за себе. Нищо. Това, за съжаление, е факт. Е тогава. Това, за съжаление, е факт, но той ни препрати отново към социалните системи, които, за съжаление, в периода между 2002 и 2005 година, както преди малко се спомена, станаха безобразно щедри. Защо е станало така? Такъв рязък отпор на възможността да се премахне минималната работна заплата давате. Какво остава за следващите искания? Те са свързани тези неща. Ама те са свързани. Този, който работи на нормална заплата, той няма нищо общо с социалното подпомагане. И това, за което вие говорите, когато ние привикнеме хората, че могат да живеят по 240 лева, той ще отиде и ще ги вземе тия пари от социалното подпомагане. Ама кой преди две години, имаше една трудова борса, специално направена за хора от едно малцинство във Варна, на която трудова борса беше... се предлагаха работни места за по 500 лева и някакъв кабе. Кой ще ти работи за 500 лева, ще ги взема от социалното подпомагане. Ето това е. Когато обществено поносимите нива или обществено налаганите или Господ знае какво се разположат в тази зона около прага на преживяване и някой каже да, това е нормално, нищо друго не ни чака освен лопенизация. Ето, господин Манолов, да обърнете внимание на това. Значи, социалното подпомагане замества работата. Значи, хората предпочитат да получават, да паразитират, нищо да не правят, защото държавата ги издържа вместо да работят. Значи, трябва да се обърнат нещата. Трябва да работят. Но имаме спор, какво от социалната държава? Съответно, социалната издръжка трябва да бъде достатъчно ниска, за да мотивира хората да работят. Това са го установили и в скандинавските държави. Оказва се, че щедрите социални плащания на практика демотивират огромно количество хора, дори в тези държави и висок трудова етика, демотивират огромен брой хора, които решават да не работят и казват, че не работят. За съжаление, трябва да завършваме наистина. Не ме гледайте като някакъв такъв талибан на не знам си какво. Не, ви гледаме така. Обратното, аз имам претенцията, съм достатъчно разумен човек и да си давам сметка, кои неща са възможни, кои не са, кои са вредни и кои не са. Ако ние кажем на хората, нормално е да работите, нормално е да работите. Не, вие по някаква си друга причина. За вас това е някаква идеологема. Трябва да изчезне, да се махне, защото... Не, това е начин да се съкрати на разумния размер на това, което дори вие не наричате. Изобщо не е вярно. Изобщо не е вярно това. Защото минимална работна заплата, общо взето, се получава на много малко места. Вие сте си го навили около пръста, защото идеологията, която изповядате, казва, че не трябва да го има. Няма време да ви разубеждавам в това точно в момента. Обаче, от друга страна, как да кажа, обществена потребност е. И затова тази графика, която вие казвате, тя не... Между другото, за първи път в Германия са въведени тарифните споразумения, където държавата е делегирала правата на синдикати и работодатели да договарят минималната работна заплата, защото са преценили, че те са най-близко до това и най-добре могат да се справят. Трябва да завършваме, може би, само вместо едно изречение. Вместо някой министър, който да каже, еди си колко. Едно изречение, професор Димитров, като че ли малко по-малко говорихте по време на този спор, съвсем накратко.
заключение. Аз смятам, че основата на социалната държава в нейния разумен вид, това е изключително развитото предприемачество и предприемаческа култура. За съжаление, в България все още има огромен брой пречки пред предприемчивите хора, предприемачите, които могат наистина да създават богатство. И в този смисъл развитието на така да се каже, автентично предприемачество, премахването на пречките на бизнеса, пред бизнеса, т.е. премахването на пречките да влезеш на определен пазар. Всичко това води до, нали, всичко това ще доведе до така създаването на една жизнеспособна в дългосрочен план социална държава. В нейния, повтарям, за мен размера трябва да бъде минимален, за да не се насърчават паразитни настроения и паразитни прослойки в обществото. Това е разумното. В основата на социалната държава стои силното предприемачество. Без това няма социална държава. Благодаря ви. Така завършваме. Автор на днешната ни полка, американския политолог Давид Боас, който пише през 1997 година в книгата си «Либертарианството». Днес в целия развит свят социалните държави се клатят, данъчните нива, необходими за поддържане на огромните социални програми, осъкътяват западните икономики, зависимостта от държавата разрушава ценностите на семейството, трудолюбието и спестовността. От Германия до Швеция и Австралия обещанията на социалната държава вече не могат да бъдат изпълнявани. За вас беше Калин Манолов, останете с България ОНР, приятна вечер и успешна седмица.